to slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always. Здравейте, приятели, и добре дошли в канала ми. В днешното видео ще направим една тренировка с Марги на Street Fitness-а. Даже сме в момента и с бебето. Ето го и него. Много често има хора, които се оплакват, че нямат време за тренировка, като изтъкват ред причини. Но винаги човек, ако има желание и достатъчно мотивация, може да намери време и да направи своята тренировка. Ето в случая аз комбинирам разходка на децата и една бърза тренировка. Ще ви покажа даже и в количката какви неща има. Ето това са ластиците. Естествено ще направим набирания, кофички и малко дърпане с ластик. И правим една бърза загрявка с бързо ходене до там. И след малко ще се видим от Street Fitness-а. Сега нека да попитаме Марги, кои са му любимите упражнения. Тати, кои са любимите ти упражнения? Ами кофички, коремни преси, набирания и мъртва тяга. С колко правиш мъртва тяга? С 40. А колко тежиш? 30. Е, браво, 10 кг на теглото си. Хайде се надяваме скоро да удвоиш тягата. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Всеки може да намери както оправдание за липса на време, така и малко свободно време, което да отдели за една тренировка. Основата на изпълнението на една идея стои винаги мотивацията. Бъдете мотивирани и организирани. Не пропускайте тренировка, въпреки обстоятелствата и ангажиментите си. Как да повишим физическата активност и да създадем спортни навици на децата ни? Дълго мислех върху този въпрос и открих съвсем прост отговор, а то е личният ми пример. Децата копират всичко от нас, както добро, така и лошо. По тази причина реших да говоря на тази тема с синът ми и да му обясня до какво водят вредните храни и хранителни навици, липсата на спорт и движение, както в същото време подкрепя всичко това с примери. Ако подминавате 40, вероятно вече има доста повече отговорности в живота ви, отколкото когато сте били на 20. Всички тези задачи неимоверно затрудняват фокусирането върху правилното хранене и редовните тренировки. А ентусиазмът, който някога сте изпитвали към упражненията, е възможно много бързо да отслабне, особено ако не виждате бързи резултати. В тренировъчен аспект може да почувствате, че тялото ви след 40 години не може да се справи така бързо с възстановяването от тренировките, които сте имали преди 20 години, а рискът от травми е значително по-висок. Но нищо от това не бива да ви плаши. С правилният тип тренировки все още може да изградите мускули и да се чувствате във форма след 40 или 50 години. А с кое почваш да загряваш? С коремни преси и лицеви пори. А когато сме в фитнеса, като тренираме, с какво, как почваш да загряваш? Въртане на ръцете, така. А като почнем упражненията?
с по-малката тежест, след това с по-голямата тежест. Добре. Има много разновидности от упражнения, но днес направихме само няколко. Няма да покажем всичко с ластиците и с T-Rex-а. Идеята е на видеото в случая съвсем различна. Просто да намерим време и да успеем да го съчетаем с домашните си задължения, за да направим една тренировка. Така, скъпи приятели, видяхте, че в рамките на една разходка с децата може да направите една бърза тренировка. Препоръчвам ви го, ако нямате време, възползвайте се при всеки един удобен момент. Благодаря ви, че бяхте с мене. До скоро и до нови срещи! If you wanna play tough and wanna hate this